В момента виждате в Германия, Бремен, значи горе се вижда хеликоптера, вертолетът носи поло клуб. Един кон, на коня имат отгоре един сено с едно копие. В момента се вее знамето над Бремен, Груплинген. Това е много интересно, много важно. Вижте как се най начин в момента на стадиона отива. На Линдено. Бременде. Тук гледате как продължава да се носи във въздуха хеликоптерът, но малък. И ще качне в стадиона. Това е голям спектакъл, голяма работа. И да видиш това нещо. Нещо е невероятно. Красиво.